Този поздрав е много специално направен за Метин, неговата съпруга Джансу и синът му Ферди. Метин, наказателя влиза, всички го познават с гол в седемер. Няма кой да го стигне, гумите пали, двигател реве. Затворете си устите, идва Метин, човекът кеш. Много лаете, ама като гледате Метин се криете. Имам жена, една на милион, Джансу е моя дом, а синът ми Ферди е моето сърце. Метин кара гол в седемер на най-контереселото от Хана на Кело. Метин душманя, гаравен пес. Метин е римската стена в Дания, най-добрия барбер, хване ли машината фей да става брат. Гледате Метин и се пукате от яд, но той си живее като цар. Искате да падне, ама няма как, зад гърба му е Джансу като стена. Абе лахкая гили е баре и леско о Метин бербера ем леске жавеске о Ферди. Казва не може да покриете приходите му на ден. Метин бербера влиза, всички го познават, душманите гледат, но не го достигат. Говорят зад гърба му, завиждат му нали, а Метин върви напред, избъдва своите мечти. Колкото го спира, толкова лети, колкото го съдя, толкова блест. О, Метин! Пенел мовило си буд баро, ми домух си буд зорали, кай чалавава ни повтори власт.